Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моите неща на салона. Така, не мога да ви кажа колко пари струват, защото повечето от нещата са ми подаръци. Така, започнем с първите две неща. Те са моите две книги, които много ги харесвам. Така, това е Приключението започва и ето така изглежда отпред, а ето така изглежда отзад. И струва 7 лева. Следващата книга е Началото на лятото и изглежда отпред ето така, а отзад ето така и струва 7 лева. Следващото ми нещо на Сойлона е ето този шампуан. И е много хубав. Така, следващото ми нещо на Сойлона е ето този парфюм. И той вървеше с кутийка. Отпред е така, така, така и ето така. И това е парфюмът. Следващото ми нещо на Сойлона е ето този пъзел с 104 части. Много е хубав. А отзад има някакво описание. Следващото ми нещо е тази папка. Така изглежда отпред, така изглежда и отзад. Така, а отвътре изглежда ето така. И тук може да си записвате програмата за училище, но аз не си записвам моята програма. Така. Предпоследното ми нещо е ето тази мишка на Сойлона. Така изглежда отпред, а ето така изглежда отзад. И последното ми нещо на Сойлона е ето това кошче. Ето така изглежда картинката. Ето така е картинката. Тук пише нещо. Не знам какво пише тук. И тук не знам какво пише. И ето така изглежда, както казах. Тук пише Disney Channel и отвътре е бяло. Ето така, приятели, дано да ви е харесва. Ако е така, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао!